welcome you all. Светли, атрактивни, тежки хлопки. Кукерски състав, Павел Баня, аплодисменти. С които тази група ще завършиме и... Успехният, страхотен кукерски танц. И силен звън, отекващ тук си витвия древната земя на кукерите. С маски мало и голямо се е събрало днес. Обръстаха за здраве. Това е техния обичай. Страхотно дефиле на кукерската група Павел Баня. Бурните аплодисменти са за тях. Тяхния звън се чува в цяла община. Персонажи. Павел Баня, много усмихнати, много шарени, с изключително тежки хлопки на кръстя коли, защото техните празници са свързани с пролета. Представят пред нас кукерските обичаи, уникални в град Павел Баня.
нас и с нас. Роска! Роска! Роска, остри го на тебе! Роска! Прекрасен, прекрасен финал изчакава. Роска! Роска! Ето и хубавата камина, която... Чакай, чакай, гледай! Лудаш, не искам. Седни тук. Скъпи приятели от Павел Ваня, за мен е чест да ви кажа, че кметът на община Сивница, председателят на този прекрасен фестивал, ще ви връчи специално приз за участие и това, че сте с нас. А ти дай да хапеш листовете. Ето ти сценарий. Заповядайте! Благодарим на мои приятели и да бъде берете. Да бъде берекета, сте здрави! Здрави!